Соколова крепост. Някога селото е наброява около 1700-1800 души. Чисто българско село. Днес селото наброява около 200 души. През 18-19 век това е било център на всички тези села, които около Доган Хисар също са били български. Даже през 1882 година гръцки историци наричат селото център на панбългарската пропаганда. През 1913 година, тази размирна година, селото финансира оръжие за съчерни, което вече не съществува, но хората, които са откърджили, знаят за трагичната съдба на тези хора, които представляват немалка части от нашия град, техните наследници. 1913 година даже войводата Димитър Маджаров, идвайки тук, казва: ние вече сме подалици нито на султана, нито на Фердинанда. Няма какво да правим, уверявам република Доган Хисар, която съществува като за известно време. Около 7000 души бежанци се стичат от околните села тук да търсят спасение. Случва се така, че през 1913 година 25 000 души от околните села, заедно с хората от Доган Хисар, тъй като селото е подложено на гонение, на пожари, тръгват към Дедеягач, тогавашното име на Александрополис. Там им е обещана помощ от английския консул, германския и френския. Снощи казахме, обещанието не е като даденето, обещанието си остава обещание. Съдбата на тези хора става все по-жестока. Някои от тях са натоварени на корабите и никой не знае какво се случва оттам нататък с тях. Други тръгват да търсят вече границата на прекроена България, като особено тежко е сражението при Маджарово, там където казахме, че 2000 души губят живота си, все пак обаче 20 000 благодарение на подвига на войводите Димитър Маджаров и Руси Славов са спасени и днес покрай Маджарово има този тракийски мемориал в тяхна памет. Ние сме тук обаче за да почетем паметта на капитан Петко войвода, който се ражда тук на 6 декември 1844 година. Никакви намерения не е имал да бъде хайдутин. Съдбовна за него се оказва 1861 година, когато тук в околностите на Доган Хисар е убит брат му Матио и братовчет му Вълчо, след което капитан Петко събира една малка дружинка от 7 човека. Първоначално успява да отмъсти за брат си, като убива Мехмед Кисиджи заедно с заптиетите, които убиват брат му Матио. Много малко време му трябва на капитан Петко, за да се прочуе. През 1863 година, след няколко поредни битки, всъщност четата му става прочута, макар и малобройно тук, за да се стигне до 1866 година, когато Гарибалди го кани да вземе участие заедно с 67 други български четници в Критското въстание. Снощи си говорихме, там за първи път той добил прякора капитан, което звание по-късно ще му бъде дадено от Александър II официално като капитан от руската армия. Капитан Петко е поканен да остане там, дадено му е имение в околностите на Киев, което той продава и се връща в България, за да продължи революционната си дейност. Дори след годините на освобождението продължава тази дейност в Асеновград, в Хасково, за да подпомогне революционните отряди там, за да се стигне до 1892 година. Той е схващан като конкуренция на българския тогава министър-председател Стефан Стамболов. Намират се причини той да попадне в български затвор, около 50 дена в затвора в Варна, излежава своята присъда, като по-късно, за съжаление, умира. Ние снощи си говорихме, че дълго време не сме си говорили за капитан Петко войвода. Вероятно са дошли тези времена и аз затова благодаря на всички, че така се отзовахте на тази инициатива да почетем неговата рождена дата и 180 години от неговото рождение. Ще имаме още малко повод да си поговорим за капитан Петко, когато отидем в Марония, защото там са едни от най-легендарните му битки. Снощи и за любовите му заговорихме. Ще си кажем там няколко думи. Сега от тук нататък, каквото е предвидила Роси Соколова, ще се случи. Ще си направим снимки пред паметника. И ще забравим. Да. Лупчо, хайде моето дете. Започваме. Айде, 3 и... Айде заедно. Петко капитанине, Петко командире, я
гласа Петко откажи от слага пусто хайдутство. На майка ти са додяло, бодене вода носене, по нощем ризи перани, юнашки глави скриване. Ако ви смешно за делото на капитан Петко Воевода, за Георги, за Любо и за всички нас. Колкото друго се заедно още продължава и колкото повече се следваме, толкова по-на правилните места ще отидем. Благодаря. Аз ще те насиля днес на Марони да споделиш и новите идеи. Добре. Ще те насиля. На обяд.